заради случая Дебора. Вчера имаше и изслушване в парламента, в здравната комисия, като на фокус бяха правилата при извършването на съдебно-медицински експертизи. Един от изслушаните всъщност беше доцент Александър Апостолов, който е главен координатор на експертния съвет по съдебна медицина към Здравното министерство, и той е при нас. Добро утро! Добро утро! Да започнем от там. Защо лека телесна повреда? Това всъщност взриви общественото мнение, знаете, в самото начало. Успяхте ли да разговаряте с вашия колега съдебен медик в Стара Загора и той какво ви разказа? Защо лека телесна повреда? Знаете ли, лека телесна повреда нямаме право като лекари да кажем, че към момента на изготвянето на първичната експертиза съществува. Тъй като лека телесна повреда, това е правно понятие. Ние като съдебни лекари имаме право да установим медико-биологичните показатели на една телесна повреда. Тоест да установим увреждането, да опишем неговите характеристики, да го локализираме в коя част на човешкото тяло. Оттам нататъка единствено право на съда е да приеме или да отхвърли една съдебно-медицинска експертиза и да отнесе тези медико-биологични характеристики към тази или онази телесна повреда. В конкретния случай, по документи, които станаха публично известни, рани 21, някой от тях с дължина от 1 до 33 см. Не искам да навлизам в всички подробности, защото те наистина са ужасни, но защо в крайна сметка, сигурен съм, че знаете детайлите, все пак бяхте изслушан вчера и в парламента. Защо наистина по този начин вашия колега е постъпил? Той какво ви каза? Сигурен съм, че сте говорили с него. Първото нещо, което искам да ви кажа, че тъй като не е завършило досъдебното диране, аз нямам право да влизам в подробности по случая. Но мога да кажа, че съдебният лекар в Стара Загора си е свършил на онзи етап на провеждане на изследването, добре е работата. Съдебно-медицинската експертиза често не е едномоментен акт. Тя може да бъде разширявана, допълвана, т.е. да бъде направена една допълнителна експертиза. Но тя може да подведе съда в крайна сметка, също в самото начало при взимане на мерки за неотклонение. Става въпрос за това, че експертизите се назначават от разследващите органи. Те са тези, които трябва да преценят в кой момент имат убедителни данни да формират категорично обвинение. И това може да стане след взимане предвид на тази първоначална експертиза, но е можело да се назначат и допълнителни. И в този случай е било задължително. Тъй като случая като травматични увреждания въобще не е лек и от съдебно-медицинска гледна точка. Тоест, не можем да очакваме колегата при несъбрана изцяло медицинска документация и данни, които са му необходими, за да формира убедено заключение, ние да чакаме от него категоричен отговор. Откъде трябва да дойдат тези документи? Да го разкажем на зрителите, тъй като те не са част от тази система. Откъде трябва да дойдат тези данни? Те трябва да бъдат събрани по процесуален ред от органите на разследването и да бъдат предоставени на съдебния лекар. Тоест от разследващите? От разследващите. Под наблюдението на прокуратурата, която в тези случаи дава и указания на къде да се отиде. От това, което ми казвате, разбирам, че вие виждате грешка по-скоро на ниво разследване. Аз нямам право да определям кой е сгрешил, защото грешката идва от превишаването на правата на едно журналистическо разследване от някои медии, които нагнетиха обстановката и издадоха присъди още преди да е ясно кой на кой етап какво е свършил или не е свършил. Това е голям проблем. Винаги имало домашно насилие. Просто начина, по който се проведе всичко в медиите, доведе до този взрив на това основателно обществено недоволство. Медиите не са главния виновник, ако изобщо можем да говорим за вина в медиите, но искам да ви питам по-конкретно, ако излезете настрани от системата, чисто човешки, ако погледнете, вие къде виждате пропуски в конкретно в поставянето на това определение лека телесна повреда и всички останали неща, около които възбудиха общественото мнение?
Според мен пропуска е извършването на бързо разследване, което бързо довежда до внасяне на държавното обвинение в съда. Тоест незавършен и непълен процес на разследване. Това е основното, което довежда именно до тези недоразумения, които в момента водят до бързи обвинения, пак казвам, при незавършено разследване на случай. Вчера и покрай това изслушване чух едно определение, че вие сте сивите кардинали на съда. Така ли е всъщност? Не. Това е много така образно определение. Ние не сме сивите кардинали на съда. Ние сме основните помощници на съда. И помощта идва от там, че извършвайки нашата съдебна медицинска дейност, която не е само прегледи на пострадали от домашно насилие, кръгът от експертизи е много широк, сложността е много широка, ние помагаме на съда да формира достатъчно категорични обосновани решения по този или по онзи казус. Какво означава сив кардинал? Не може нашата експертиза по закон да бъде или да не бъде приета от съда и в същото време да се казва, да, но това е единственото нещо, на което може да се стъпи. Ние сме една брънка в този процес. Важна брънка. Като може да преобръща и съдебни процеси, в крайна сметка, в някакви ситуации. Може да преобръща, но закона дава възможност, както казах, да се направи първоначална експертиза, допълнителна експертиза, повторна експертиза, когато има съмнение в правилността на първоначалната експертиза. Може тя да бъде разширена в комплексна експертиза с участието на експерти от други медицински специалности. Така че съда не може да бъде подведен по никакъв начин, ако води разследването в нормален стил. Съдбата на вашия колега каква ще? Той беше отстранен временно от болницата в Стара Загора. Вчера също имаше коментари по време на изслушването и за него. По време на изслушването чух много коментари на неодобрение за това, че той е отстранен. Защото всъщност в римското право има правило. Невинен до доказване на противното. Той беше осъден от медиите и от директора на болницата с това отстраняване като виновен. Не може така. Не е редно и не трябва да се случва. Къде чухте тази присъда и от медиите вие? Това вече е от директора на болницата. Това е редно да кажете, да, защото ние не сме поставили присъда в ефира ни на този съдебен медик и в момента говорим за него, за да изясним детайлите. Да. Всъщност, кажете ни основния проблем в вашата система, защото запознайки се с системата отблизо, разбрах, че вие сте някъде около 60-70 души в цялата страна, на денонощен режим, без сграда, в която да работите, с много малко средства работите. Кой е основния проблем в вашата система? Не може да бъде отдиференциран основен проблем. Те са група от големи проблеми, за които вчера говори в Комисията по здравеопазване и мисля, че бях разбран както от депутатите, така и от министъра на здравеопазването. Всички се обединиха около това, че е крайно време да започнат да решават тези наши проблеми, защото съществуването на съдебна медицина е въпрос дори на национална сигурност. Какво трябва да се направи? Първо, трябва да се подобри материалната база на отделните съдебно-медицински звена в страната, които обикновено са разположени в областните градове. Трябва да има един минимален щат обезпечен, включително с помощен персонал, а не да се казва от директорите на болници, вие сте губещо звено и сте ни в тежест, не сте ни необходими.
трябва да бъдат вложени допълнителни средства за едно оптимално оборудване, било то на секционни зали, на прегледни кабинети, на лаборатории, които да обезпечат цялата дейност. Плюс, твърдя, че много важен момент за нас е да получим средства за повишаване на квалификацията. С курсове, възможности за участие в конгреси, симпозиуми, откъдето всъщност ние да черпим професионална информация. Благодаря ви за това участие в тази сутрин. Случая Дебора, след малко продължаваме да говорим за него и за действията на депутатите. Бившият правосъден министър Крум Зарков ще бъде в студиото, а сега новини с Мария Ванкова.